23 юли 2024. Точно. Ето какво направихме. Значи мръсотията беше дойде тук някъде. Сега копнахме надолу. Добре. И пак е някаква вода, докато горната част, където е смукателя, той взе да изсъхва даже вече. Да. Тук няма никаква вода, от никъде не тече вода. Тук може да се копае, защото е широко. 1,20 м е ширината на вътрешната ширина на пръстена и имаше възможност да се копае. Да. Иначе по принцип не е възможно да се копае тук. Да. Намираме се в село 5 могили. Ето го бетонния пръстен къде свършва. Ето надолу излизат миниатюрни количества вода, макар и ето тук излиза водата. И това е силата на кладенеца, че взима капката. Цеди почвата и взима капката. Така, сега ще разширим колкото се може. Ето тук е била. Ето тук беше пълно с мръсотии. С тиня. Сега ще разширим колкото може. Ще положим помпа. Малка помпа, която да събира в съд водата, за да може да се взима тая оскъдна вода. Тая суша, това е начинът за спасяване от зверската суша, която е в момента из цяла България.